Предаването съдържа продуктово позициониране. Здравейте! Вие сте с предаването Интересно. Тази седмица ще ви запозная с актрисата Елена Карабойчева, която е по-популярна като сестра Чокова от един хитов сериал. Елена, виждам, че четеш първоначалния ни анонс. Надявам се, когато по някакъв начин съм болен или трябва да отсъствам от България, да ме заместиш и да бъдеш... С удоволствие. ...водеш на предаването Интересно. С голямо удоволствие. Дами и господа, аз вече няма какво да кажа. Останете с мен, Славчо Тошев, и актрисата Елена Карабойчева, да видите какво сме ви подготвили. Обещавам да бъде интересно. Предаването започва точно сега. До мен вече е актрисата Елена Карабойчева, която е позната като сестра Чокова от нашумелия български сериал. Кажи ми, как започна за теб всичко това? Откъде получи предложението да се снимаш и започнаха тези разпознаваеми неща? Първото предложение за снимки беше преди много-много време. Само че тогава аз го отхвърлих, понеже имах две малки деца. И следващото вече беше 2012 година за една реклама. Това означава ли, че вече нямаш две малки деца? И вече нямам, вече имам две големи деца и едно по-малко. Като... И ти много добре знаеш края. Като каза за двете малки деца, да. Ти си майка на три деца. Да. Кажи колко са големи дъщерите ти и на колко години е сина ти? Сина ми е на 9 и половина, а дъщерите ми са на 22 и на 24. Вече. Доколкото разбирам, с тази визия, с тази коса и невероятната кожа, която имаш, ти си готова за баба. Гледам и не мога да повярвам на очите си. Да, да. Твърде вероятно е в интерес на истината, защото голямата ми дъщеря получи годежен пръстен, така че... Очаквате наистина това момче да прояви достатъчно голяма сериозност и да се увеличи рода ви. Точно, да. Защото този ген трябва да се разпространява. На него разчитам. Да, но това са много хубави неща в интерес на истината. Да, нека да се върнем за киното, за снимането на сериала и за всичко това, което... си направил и което предстои. Кога бяха първите ти снимки? Кога застана за първи път пред камера? За първи път пред камера беше точно тази реклама, за която ти споменах, 2012 година, за един детски прах за пране и ми беше много интересно. Аз не съм професионална актриса, нямам такова образование и от тук нататък последваха предложения и ангажименти, които естествено бяха малки. Такива съвсем малки роли, в повечето случаи бяха епизодични. Имам още едно участие в друг сериал, който беше така по-голяма роля, т.е. постоянен персонаж. Иначе в съвсем епизодични роли съм се появявала, за сметка на това в почти всички български продукции и в няколко чужди. Преди да започнем за продукциите, ти каза, че първото ти участие за реклама за прах за пране, а знам, че точно за тези реклами канят достатъчно възрастни жени, видяха, че си възрастна майка на три деца и решиха да се смелят на теб и да те поканят да те види камерата ли? Много си мил. Всъщност, аз бях наистина най-възрастната, ако става въпрос за години. Снимах с още две момичета, които бяха които са все още по-млади от мен и беше страхотна реклама. Кажи ми, след тази реклама ли те забелязаха и започнаха да ти предлагат всевъзможни малки, по-големи роли и сега наистина нещо, което е много по-мащабно в този сериал, в който се снимаш и си по-позната като сестра Чокова? Мисля, че да, може би рекламата помогна да ме забележат, но и аз самата казах, че искам да от тук нататък, тъй като ми е интересно, когато се появи нещо подходящо, да ме викат за кастинг и така постепенно се случиха нещата. Всъщност съм много благодарна на приятелката ми Силвия, която има кастинг агенция и тя винаги препознаваше роли, които биха били подходящи за мен. Аз ако се явя вече на тази преклонна възраст, дали имам някакъв минимален шанс да ме изберат за прах за пране или за голям холивудски филм, който да снимам и да съм главната роля? За прах за пране имаш шанс. Шегувам се, разбира се, да. Знам, че ти имаш и възможностите, и визията,
Така че не дай да скромничиш, моля ти си. Много си мила, обещавам следващия път да не стоим на празна маса, а да те почерпя в поне един фреш. Да, реших да си замълча тактично. Не като тебе за възрастта. Ами, все пак знам, че ти поддържа страхотна фигура, добра кожа и не искам да греша с поръчката преди да си дошла ти и да си обявила точно какво обичаш да консумираш, защото човек трябва да бъде запознат и тогава да разбере претенциите на жената, какво обича, да влезе под кожата и тогава да я прави щастлива. Както във футбола, първите 15 минути непознатите отбори се опознават и тогава почват да се атакуват или да се защитават. Жената до тебе късметлийка май ми се струва. Ами, честно ти кажа, няма жена до мен в момента. Значи но... бъдещата ще е късметлийка. Да, но, защото вече от естествена смърт ще умра поради годините, дано преди да настъпи това събитие да намеря и аз жена, която да стои до мен на кревата и да ми дава хапчетата. Без глупости, моля. Кажи ми, след рекламата за прах за пране, какви бяха следващите снимки, в които участвам? Каза, че са на по-малки роли и след това си се снимала в известен български сериал. Много назад ме връщаш, честно казано, нямам конкретен спомен, кое беше първо. Ако искаш, имам хапчета за оросяване на мозъка, ползвам ги преди мачове за по-голяма концентрация. Ако ти трябват, само мисля, кажи. Мисля, че те няма да помогнат в конкретния случай, но пък искам да ми ги кажеш, за да ги имам предвид все пак. Не съм много убедена, но мисля, че беше Толичаник повече. Но може и да бъркам, честно казано. Снимала съм и под прикритие, и във връзки. Със сигурност май беше Столичаник. Да. Което там, там толкова много се вълнувах, защото вече сблъска с толкова популярни лица при толкова хитов сериал, беше много яко. Когато застана ти на снимачната площадка, си беше взела един голям бележник да взимаш автографи от повечето звезди, които си виждала само по телевизията ли? Ами не, беше ми неудобно, искаше ми се честно казано, поне една снимка, обаче ми беше неудобно. А сега ролите се смениха и всички тези актьори, които са ти правили впечатление, идват и те поздравят и ти казват: Елена, ти си невероятна и аз шапка ти свалям. Аз съм го чувал на снимачната площадка и затова искам да го потвърдиш ти пред камерата. Много благодаря. Каза, че си участвала в сериали като Столичани в повече, под прикритие. Там какви роли получи? Столичани беше много интересно, тъй като в различните сезони съм имала различни роли. Три, ако трябва да съм точна. Бях консултант в един бутик в единия сезон, а след това с кмета на каварна участвахме като двойка рокери. Те тогава правиха някакво състезание в самия сериал. Просто някакво, вече му забравих името на състезанието. Та ние двамата бяхме двойка в състезанието. Отпаднахме, естествено, там съвсем в началото, но беше пък много интересно. И се запознах с него. Той е много готин човек, да. Аз знам, че кмета на каварна е доста солиден бухем. Да. Предложи ли те нещо малко по-различно, защото ти наистина правиш впечатление с визията си, с усмивката си. И не ти ли каза, Елена, след снимките не може да излезнем на една вечеря или просто да отидем на едно околосветско пътешествие? Нито едното, нито другото. Човека всъщност ме покани в дома си в каварна, при съпругата си, децата си. Каза, че винаги съм добре дошъл гост. Но така и не се възползвах от поканата, понеже нямах път на там. Не мога да ги разбера тези хора. Както обикновено, от малкото към голямото. Кога дойде тази роля, която наистина те изстреля и те направи разпознаваема актриса в цяла България? Говориш за ролята на сестра, Чокова, която е доста позната вече на цяла България от нашумелия български сериал. Кратна живот. Абсолютно. Имам чувство, че си му забравила името. Не, нарочно не казвам заглавието, за да не ме тормозат за рекламата. Това е. Шегувам се. Но откраднат живот, дами и господа, откраднат живот, това е сестра Чокова, въпреки че могат да ме отрежат, да ви го кажа. Извинявай. Те, предложението дойде края на 2015 година, декември, ако трябва да съм точна, и ми избрахаме по снимка, не се явих на кастинг. Началото на януари, не, може би средата на януари започнахме снимки на първи сезон и аз участвах още в първата серия на първи сезон. Като естествено, никой не е очаквал такова нещо, сега снимаме осми сезон. Честно казано, мислех, че ще приключи там, но въпреки всичко бях изключително благодарна за това, че ми беше даден шанса вече да бъда
постоянен персонаж, с име, с реплики, което преди това бяха едни спорадични такива думички, изречения по едно, да кажем. Сега вече имам шанса да се изявявам малко повече и на мен много ми хареса. Като каза, че имаш доста реплики, как успяваш да ги запомниш, защото повечето хора са разконцентрирани, а ти концентрирана ли си в работата си? Не, първо не са доста, но са повече от преди. Всъщност да, запомням ги лесно. Имам проблем единствено с медицинската терминология, понеже на моменти ми е безумно трудна, но и там се справя. Кое е по-доходоносно? Модата и дрехите, които създаваш, или ролите в така нашумелите в последно време български сериали? И двете са доходоносни, когато при ролите специално трябва да бъдат по-големи, разбира се, и повече като снимачни дни, за да бъде човек доволен от финансовото изражение на нещата, а при модата вече си зависи изцяло от теб. Ако създаваш добър продукт, съответно и печелиш повече. Нормално. Пожелаваш ли си, както актьорите в един американски сериал, които устаряха на екрана, да ти се случи същото и на теб, но в българския сериал, и да заснемете 71-и сезон? Сетих се за кой говориш, няма да го спомена. Да, баба ми още го гледа нейните приятелки. Ами на времето и аз го гледах, беше ми интересен. Да, я започнах да го гледам 92-а година, първия епизод, и то все още го дават, а са минали толкова много години от тогава. Дълбоко се съмнявам, че ще достигнем чак такива мащаби като сериал, но пък наистина се надявам, че ще бъде доста продължителен, защото тематиката на нашия сериал е такава, че може да продължи много-много сезони, има върху какво да лежи и да се развива. Винаги ще има болни пациенти, да, които да застанат пред случаи, камерата, да. А ти ще ги преглеждаш, ще ги докосваш по ръката и ще им кажеш или хубава, или лоша да, новина, да, изглеждайки перфектно. Точно. Като казахме за визията, няма да кажа годините ти, но не, ти изглеждаш страхотно. Да, кажи, на колко години си? Сега, края на ноември, правя 45. Ти си 45 годишна жена, а изглеждаш като 20 годишна студентка. Има страхотна фигура, много хубава кожа и прекрасна и много разпознаваема коса. Благодаря. Как се грижиш за всички тези неща? Тренираш ли? Ходиш ли на процедури, които някои жени обожават? Така, спорадични тренировки в годините. Даже ме е срам да кажа колко малко. Сега обаче, тази седмица, за първи път бях при една твоя колежка, която ще им бъде личен инструктор. И ако някой път се разболее, аз мога да я заместя и при тренер Славчо Тошев да проведеш тренировка. Добре, но нека да не стане масово явление, от време на време да оставя и на моята колежка да работи. Да, сега съм решила вече да бъда сериозна, защото наистина, според мен, с годините човек дори да изглежда перфектно, е задължително да се поддържа и да започне да спортува в един момент малко по-активно. Чувал съм, че хората, които изглеждат много добре на определена възраст, а не тренират, прекаляват със секса. И при теб ли е точно така? Сега ми стана ясно всичко. Да. Искам и аз! Да, защото то си личи, да. Ти си майка все пак на три деца, от които вече две не са деца, са 24 и 22 годишно момиче. Дефинирай обаче прекалява със секса. Ами това е всеки ден да го правиш, и то със страст, а не просто лежейки настрани, лъжица в лъжица и да го отметнеш като ангажимент. Да, мога да потвърдя, че го правя със страст и честно казано не вода статистика точно колко пъти, но добре. Хайде, повтори го още веднъж. Актрисата Елена Каравойчева, какви мъже предпочита? Млади и натренирани тигри или вече с посребряла коса, достолетни джентълмени с добро поведение? Елена Каравойчева предпочита мъжа да е мъж. А може ли един мъж да е мъж на 20 години или просто трябва да е минал един определен житейски път, за да е достатъчно умен, за да има добро държание и също време да се грижи добре за себе си, така че да те накара да го пожелаеш? От моята гледна точка е малко трудно
да нарека 20 годишен мъж, предвид, че имам 24 годишна дъщеря. Нали? Но смятам, че има много млади мъже, които знаят как да се държат и как да подхождат към жената. Кажи ми, ще те върна още по-напред във времето. Откъде си и от какво семейство произлизаш? Аз съм от Пазарджик. Градски. Абсолютно. Нека да кажем да се знае. Да, откъде са повечето красиви жени? И мъже. А, не знам за мъже. Ето, погледнете нищо особено пред камерата. Ами да, съм от Пазарджик. Половин Брацеговка съм всъщност, майка ми от Брацегово. Казвам го постоянно, защото много се гордея с това. Брацегово е уникален град, Пазарджик също. И какво семейство? Нормално семейство. Не бяхме особено заможни, да не кажа, че бяхме бедни. И ти затова израсна хилава, с добра фигура. Да, да. И виждаш, както колко, казват как, повечето да. Хора, твоите плочки на корема не са били от тренировки, а от глад. От глад. Не, всяко нещо си има предимствени недостатъци в крайна сметка. И да, за сметка на това пък татко беше много предприемчив и още последните години на комунизма направи частен бизнес по някакъв там специален указ, който забравих кой беше. И от тогава се труди много и постигна доста. И аз много се гордея с родителите ми за това, че наистина са направили много. Според възможностите си, разбира се. Значи, освен че изглежда страхотно, имаш отгледани деца, ти можеш да предложиш и доста сериозна зестра на човека, който те вземе за втори път. Да, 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 да. Явно тук това предаване ще бъде рекламно за мен. Ами, когато фактите те говорят и боговете мълчат, да. Ти каза, че човека се е грижил и всичко това точно ще бъде наследено от теб. Ние заговорихме за децата ти, но кога дойде за теб първата любов? Кой е бащата на тези деца и колко време бяхте заедно? Първата любов дойде преди бащата на децата. Бях на 16, когато беше първата любов. Тя беше платонична, само една целувка на фона на песен на Rainbow, още си я помня, още като я чуя се вълнувам. А иначе с бащата на децата ми бяхме заедно в брак 20 години, иначе около 21. Общо, но се разделихме преди 4 години. Къде се срещнахте? Как пламна искрата? Ще разкажеш ли? Да. Защото наистина тези неща са интересни за хората, тъй като те не са ясни за всеки един човек, който е със статут на популярно лице или звезда. Да, пък и това е част от живота ми. Абсолютно. Нямам причини да го крия. Той също е от Пазарджик. И само, че той е по-голям от мен. 11 години и вече от много години беше в София. Просто запознахме един уикенд, когато си дойде в Пазарджик. И ти реши, че ами този не. Човек, който е излезнал от Пазарджик, може да ти стреля и тебе в София, влюби се в него. И за да го задържиш, тъй като е бил много красив и солиден, реши да го върже с първото дете, така ли, Елена? Много ми хареса това, но не, не. Всъщност след това стих студентка в София, станахме гаджета, после се оженихме и после се роди първата ни дъщеря. А той знаеш ли за солидната зестра, която предлагаш или не беше запознат и беше просто безкорисна любов? Да кажем, че беше приятно изненадан след това. Шегувам се, разбира се. Само любов беше. Всичко беше любов. Имала ли си някакви тежки моменти в живота, които ги помниш и до ден днешен? Ох, слава Богу, аз съм късметлийка. За сега не мога да нарека нещо, което ми се е случило, много тежък момент. Да, имала съм тежки моменти. Тежки моменти бяха загубата на прародителите ми. Тежко беше това, че примерно лежах 6 месеца за задържане с втората ми дъщеря. Тежка беше раздялата с мъжа ми. Тежки неща, но не толкова тежки, че да ме съборят. Напротив. А кажи, какво те радва, какво те кара да се усмихваш в последно време най-широко? Те
те децата винаги от както са се появили. Освен мен, като ме гледаш, да, да, когато съм се облекла, така съм мехотворно. Широката ми усмивка в момента е изцяло заради теб. А иначе, разбира се, от 24 години са децата ми. Аз всеки ден намирам повод да се усмихвам широко. Разбира се, много ми харесва в момента и това, което правя. Изключително много ми харесва. Вече 3 години и половина тази роля ме кара много да се усмихвам. Много се усмихвам последните години, понеже пътувам много. И това също ми носи голямо удоволствие. Ето сега момента да каже сестра Чокова къде пътува по света и кои са и любимите места. О, надявам се, че любимото място, ако изобщо мога да кажа едно, те първо ще го открия, тъй като искам да видя много-много свят и много различни дестинации. Все още не съм ходила на по-далечни дестинации. Иначе само Италия ми е любима. Само тук по-близките държави европейски, които са с Уизер и като видиш, че около 10 да, евро билет отива да, на връщане тогава. Да, следя ги денонощно, да, да, да. Точно така, да. Така е. Коя далечна дестинация те блазни и ако намериш време и разбираш се средства? Тези и може би подходящ човек искаш да посетиш? Не. Тези екзотичните дестинации много ме дърпат. Занзибар бих искала да видя, Тайланд, Бали. Много съм, Малдивите. Много, много, много. Би ли отишла в Тайланд на така популярните сексуални шоута, които предлагат насякъде? Или ти си малко по-обрана в това? Ох, не мога да кажа категорично. Сега на първо четене бих ти казала не, но пък крайна сметка в подходящото разбера, настроение... Ще разбера, че да, примерно. Но пък не го изключвам абсолютно като вариант. Защо не, крайна сметка? Връщам те към децата, тъй като каза, че те най-много те радват, че те карат да се усмихваш. От кога не си виждала двете големи дъщери? Защото знам, че повечето деца като пораснат избягват чак толкова често срещите с майка им. Това специално. Дано да го гледат после. Не, голямата ми дъщеря учи в Рим. Така че с нея няма как, ти, нали, последно. Както казват повечето родители, си се отървала поне от едното дете далече и нямаш ангажимент да правиш още една порция, като ги поканеш на гости. Няма да забравя една приятелка на абитуренския бал на първото си от три деца. Броеше, нали, 11-12 на крака. Две от три, нали, останаха. Отървах се. От едно. Ами не, всъщност това си беше нейно решение и аз много я подкрепям, защото тя се оказа, че въпреки, че не беше показвала до сега афинитет към това, записа сценография в модата, т.е. тръгва по моите стъпки с дизайна, което много ме радва и не съм я виждала откакто си замина за Рим, което беше в началото на септември, а иначе средното да. Дете, Цвети, нея не съм я виждала от миналата седмица. Всъщност, да. Значи те остават поне по една седмица без грижи. Не, виждаме грижи, се всяка седмица. Без да ти се обажда и да каже, мамо, харесала съм си по-то в мола, тъй като стана студено, искам да получи 450 лева. Ще се обадиш ли на дядо ми? Ами само да кажа, че те са изключително самостоятелни. Особено Цвети, тя и учи и работи. Така че не ми е искала пари, не си спомням от колко време, но за сметка на това ми се обажда често. Често ми праща снимки на неща, които си е харесала. И не само, снимки на мястото, на което е била, клуба, в който се забавлявали, някакви смешни картинки си пращаме постоянно. Така, комуникираме доколкото си. Разбирам, тя пътува малко повече от тебе, въпреки че на тебе това ти е мечта. Ами да, тя също пътува, защото ходи много често в командировки от работата си. Така, с какво че, да. Се занимава, като каза, че пътува твърде често и че никога не ти иска пари, значи е да. Достатъчно ами, солидна професия. Да, работи в голяма американска компания, тук имат представителство в София, но продават софтуери, но тъй като не съм особено запозната с материята и ако започна да обяснявам, след това много ще ми се смее. Да, повечето хора от Пазарджик не са много запознати не, с компютрите. Не, тези сложни материи, не. Добре, че твоите дъщери са родени в София и разбират, абсолютно, за да, да живеят един по-различен живот. Да, точно така, да. И да помагат на майка си. Не мога да ги разбера тези хора. Минахме през голямата, през средната и сега е време да те попитам за най-малкото дете. О, то е.
Той е извънземен, да ти кажа. За мен като майка наистина уникално дете. Това значи, че е непорочно не, заченат, не значи както това. В Библията, така? Значи, че е един голям човек в малко тяло. Изумяваме всеки ден. На колко години е, с какво се занимава? На 9.5 е, учи в момента в немска гимназия. Има афинитет към, естествено, към компютрите. Роботиката го влече. Обяснил ми е, че иска с това да се занимава живот и здраве. Така че от сега... Да стане робот или да произвежда робот? Да. Ами, типичен въпрос за пазарджилия. Ами да, да, по-скоро точно тези новите технологии много го влекат и иска да създава някакви такива по-интересни и различни неща. Да е новатор в областта. Кой мъж в световен, дори български план, харесваш и казваш, този мъж го искам за себе си, дори без да ми каже нито една дума? Освен Славчо Тошев, да. Присъстващите правят изключения, разбира се. Никога не бих могла да назова подобен мъж. Първо, защото един мъж, дори сега така модерните контакти, които са само виртуални, дори тогава аз не мога да кажа, че искам мъж само по този контакт, камо ли само на визия. Аз трябва да го чуя как, трябва да чуя гласа му, трябва да го усетя като жестове, като трябва да го опозная малко като качество. Дори и тогава като да кажа, докосване, че го искам. Да не е с твърде големи мазоли на ръцете, като те погали, да не прави пилинка, просто да усетиш добър допир. Точно така, да. Да усетя искрата, химията. Така че е невъзможно да ти... Да, имам образи, които ми харесват чисто визуално, но... Кажи ми, кой образ ти хареса чисто визуално да видя вкусата? Ето сега, в момента, който го казах, се опитвам да се сетя за някой конкретно и не мога. А, ако искаш, ще спрем камерата да помислиш около часа, тогава можеш да отговориш. А, хапчетата ми дай, хапчетата. Хапчетата обещал съм ти ги за следващото интервю, ти ги дам за оросяване на мозък. Аз харесвам иначе чисто визуално, високи спортен тип мъже, нормалните неща, но не мисля, че визията прави мъжа. Цяло. Има много. Ние, нали знаеш, че жените искаме много неща в едно. Така че не ни стига само визия. Ако може да е много красив, висок, добре натрениран, с солидни позиции в бизнеса, също време да е достатъчно щедър и да вижда само теб като жена и всички други жени, които изглеждат страхотно, които са доста натренирани, той да не ги награждава дори с поглед. Не, може да ги награждава с поглед. Може да ги забелязва, разбира се, той е жив човек. После да си го изкарва на мен. Да си го изкарва на мен? Това прозвуча наистина страхотно. Да, шегувам се, разбира се. Забрави чувството за хумор като качество. Нали знаеш, че всички мъже, всички жени казват, аз искам мъж чувство за хумор. А, да. Размера има ли значение за теб? Има значение до толкова, доколкото да не да е в нормалните рамки. Не, не, аз имах предвид на заплатата и на косата, която има срещу теб. Също това имах предвид. Ти какво си помисли? Кой си мислил преди време, че ти ще седиш, че ме интервюираш? Да. А, ще се а ти ще си я мега звездата. Как може такова нещо? Това беше всичко от мен, Славчо Тошев, и от предаването Интересно. Надявам се, че Елена Карабойчева, или по-позната като сестра Чокова, е била достатъчно интересна. Очаквайте ни следващата седмица по телевизия Евроком в 22 часа четвъртък вечер. Предаването съдържа продуктово позициониране.